Двама мъже от Исперих са задържани за притежание на наркотици. При полицейска операция вчера пред офис на куриерска фирма от тях са иззети 9,4 грама бяло прахообразно вещество, което при извършения наркополеви тест реагирало положително на амфетамин. При последвал обиск в дома на единия от задържаните са открити близо 15 грама марихуана. И двамата са криминално проявени и осъждани. Наложена им е полицейска мярка за задържане за 24 часа. По случая образувано досъдебно производство.